Да. Аз имах халкама, ги заложих при Щедра и изигра ги на комар. Халките, да, пише Стоян и Теодора, такива разменено тако. Наркомана, като се изпуках казиното всичките пари, сутринта 4 часа няма откъде тако, направо тях та халките от това, защото ние не ги носихме тако. Щедрия 300 лия взех за двете, те бяха 1300. Както и да е, предсаках се, изгоряха. Но не е проблем, аз вече съм разведен, те не са фактор. Аз съм отвестника редактор, тая ще чукам като трактор. Ай сега стигам, а не. Кучко, дай ми оборота и да се махам. Нешко, говори ми за пари, няма да те найба скоро. Аз искам да ми се молиш пред братата. Чупих ти пилата. Кво ще чупи? Пилата ти. Вай, какво ще правим? Е, сега те блокирам. Айде, бе, тя ще му блокира, брат, за една пилата, тя е издребня. Тя, знаеш колко беше хубава. Коя? Я няма никъде. Коя тая? Е, тая пила. Тая ли? И колко пари струва? Тя е стъклена. И колко пари струва пилата ти, ма? Парите не са... Ти ли, ма? Те като не са важни, къде са? Ало? Къде са? Ало? Не спия вече, за нещастие, някой ме събуди. Къв е този? Къв е този? Това е Джейми. Къв си ти, бе? Дай, я да го чу,